започнатите задачи не са сигурни. Не бива да действате импулсивно, ако замисленото от вас днес не носи очакваните резултати. Ще се сблъскате с неприятели. Телец. Активността на работното място ще ви донесе очакваните резултати, въпреки немалкото трудности. Успехи в професионалната област ще ви зареждат с оптимизъм. Близнаци. Ще усложните отношенията с колегите и началниците си и веднага ще сте готови да предприемете крачка към смяна на работата си. Това е гарантирано погрешно и прибързано решение. Рак. За вас е удоволствие да си сътрудничите с хора, будещи вашата възхита. Има какво да научите от тях, но не ги ласкайте, че са незаменими, защото и вие имате с какво да се похвалите. Лъв. От сутринта сте напрегнати и разочаровани заради забавянето на важна среща, която обърква плановете ви. Приемете спокойно ставащото, защото може да е във ваша полза. Не пътувайте. Дева. Проявете инициативност и упоритост. Търсете най-доброто решение, за да вложите парите си успешно. Разчитайте на помощ от колегите си, за да не пропиляете шанса си за успех. Везни. Промените, които предприемате, да са добре обмислени. Конфликт с колеги е причината за възникналата необходимост да решите наболели проблеми, от които до сега сте бягали. Скорпион. Хвърляте се с затворени очи в начинания, които не сте преценили до край. Пазете се от недоброжелатели. Ще усетите прилив на сили. Вашият оптимизъм заразява и колегите ви. Стрелец. Имате възможност да проведете успешни разговори, свързани с намерението ви да смените работата си. Направете го, ако вече не отговаря на знанията ви и не ви позволява скок към нов връх. Козирог. На работното място се вглъбете в задачите си и ще се справите успешно с всичко, което сте си поставили за цел. Решаването на текущи делови проблеми ви носи удовлетворение. Водолей. Нарастват творческите ви способности, а също и възможностите да изявите уменията си. Началото на нови занимания е нежелателно. Откажете се от договаряне на съвместна дейност. Риби. На работното място цари хармония, която ви помага да се справите с задълженията си. Не се опитвайте да отхвърлите непосилни служебни задачи, за да блеснете пред колегите си. Вашата лична година от рождения ви ден до 31 декември изисква да се откажете от начинанията и да стабилизирате постигнатото от живота си. Задължителна е хармонията в отношенията.